Понякога родители ми споделят: аз самият не съм възпитаван по този начин. Трудно ми е да променя подхода си, а и защо да го правя? И от мен е станало човек. Има причина да е така, но има и надежда. Начинът, по който сме възпитавани, оставя отпечатък. Само ти знаеш какъв е той. И когато стане трудно, познатите модели изкачат. Това, което си получил, те е оформило, но не те определя. С осъзнатост, подкрепа и практика ти можеш да бъдеш родителят, който винаги си искал да имаш. Ако си готов да тръгнеш по нов път, но не знаеш как, аз ще те водя стъпка по стъпка в моето пътешествие за родители. Линкът за записване с безплатен тестови достъп е в коментар.